Кое е лечебно в психотерапията, в психологическите консултации? Това, което е лечебно, не са техниките, не са методите, не е школата, в която работи вашият психолог. Това е връзката, която се изгражда между психолога и клиента. Тази връзка е процес и тя се изгражда по същия начин, както вие изграждате своите връзки с останалите значими за вас хора. Много интересно да се наблюдава и да се анализира как хората се свързват с психолог или психолози или други специалисти по психично здраве. Още в началото. Дали те се обаждат за себе си или някой друг се обажда вместо тях, за да запази час. Дали се свързват само онлайн, без да се обадят по телефона, без да имат жива връзка. Просто си записват час в някоя платформа с график. Дали пишат или казват по телефона какво точно искат да се случи, каква точно е заявката, дали имат план, дали имат хипотези, какво се случва с тях. Или казват просто не знам, чувствам се зле, имам нужда нещо да поговоря и да променя. Колкото хора, толкова различни подходи и начини, по които те се свързват с психолога. Интересно е, но това, което аз и моите колеги наблюдаваме, е, че е много подобно. Начинът, по който хората се свързват с психолога и тече процесът, съответно връзката по-нататък, е доста подобен на начина, по който вървят техните връзки с другите. Вие какво мислите по този въпрос? Ако сте работили в миналото или в момента работите с специалист по психично здраве, как оценявате връзката с този човек? Дали има някакви прилики според вас между начина, по който комуникирате с специалиста по психично здраве и начина, по който комуникирате с вашите близки? Питам ви.